Здравейте, мили мои, и добре дошли в днешното видео, в което ще се опитам да ви дам няколко съвета относно поддръжката на вашия гейминг стол. И да, тези столове, колкото и странно да ви изглежда, имат нужда от някаква поддръжка. В какво се изразява тази поддръжка? Ами редовното почистване. Как почиствам аз моя стол и какво използвам, за да го почистя и да го поддържам във формата, в която да изглежда най-добре, ще видим в днешното видео. Покупката на един такъв стол не е никак ефтина и върва между 200 и над 1000 лева. Така че ако уважавате вашите спестявания, вашия труд, с който сте изкарали парите, за да си купите такъв стол, или уважавате труда на вашите родители, които са платили за такъв стол, то от вас иска съвсем малко, за да го поддържате възможно най-дълго в неговия оптимален и лицеприятен вид. Слушал съм за неща от сорта на покупка на стол от порядъка на 400-450 лева, който в рамките на под една година не става за нищо. Каква е целта? Да запазим нашия стол в оптимален визуален и функционален вид, за да може евентуално да го продадем, след като вече нямаме нужда от него, или просто защото искаме, когато влезем в нашата стая, нещо, което най-много ползваме и което е може би най-голямото след легло и така нататък, но има най-голям акцент към нашата гейминг стая, да е бъде добре и да изглежда добре. Столове с накъсани кожи и напукани, с изтрити подлакътници и така нататък. Повярвайте ми, колкото и да ви яка стаята и колкото и да ви яка компютъра, предавате едно доста захабено чувство такова, доста захабен вид на вашата конфигурация или изобщо на вашата стая. Така че съвсем малко е необходимо. Какви са нещата, които ползвам аз, когато почиствам моя стол? Това са на първо място прахосмукачката. Съветвам ви, когато използвате прахосмукачка, да не ползвате директно тръбата, защото мога да надерете кожата и съответно после да станат едни грозни дръскотини, които след време наистина могат да ви дразнят, и изобщо не е хубаво да има такива остри предмети, когато изчистим нашата кожа. Задължително трябва да имате един такъв накрайник, или поне желателно е, който да бъде с четчица отпред, за да може да обирате нечистотиите по вашият стол. Защо? Защото, примерно, ако има нещо паднало между ръбовете, което да речем е по-твърдо, да е някаква писачинка, да е някакъв камък, дали нещо ви е паднало от джобовете, някаква стотинка, е хубаво да оберете тези неща първо с прахосмукачката, защото при едно забърсване е възможно пак те да попаднат между ръката ви и кожата и да довредят до увреждане на тази кожа. Другото нещо, което използвам след това, е такива кърпички за кожа. Те кърпички са от Lidl и са на цена от 2,50, 3 лева или 5 лева, зависи дали са на промоция или не са. Не са нещо специално, може да си купите от всеки един магазин за автоаксесуари. Примерно ви давам, както вече дадах и Lidl, кърпички за почистване на кожа. Те са същите, каквито използваме в автомобилите с кожен салон, на които също е хубаво да се полагат някакви грижи, за да може този кожен салон да е в оптималното си състояние и за да ни служи възможно най-дълго. След като забършим с тези кърпички, имаме един най-обикновен крем, който е на Deep Moisture, или такъв, който да омекоти кожата след третирането с тези кърпички. Сега в тях най-вероятно също има такъв крем, но на нас не ни пречи допълнително да омекотим кожата, за да може тя да добие едно по-меко и да предотвратим евентуалния напукване на кожата след време. Тая кожа на този стол е естествена, което означава, че би изкарала повече, отколкото изкуствената кожа. Сега за изкуствената кожа не бих препоръчал да я мажете с каквото и да било. Може би има някакви кремове за изкуствена кожа. Според мен за пръст забърсването с едни такива кърпички е напълно достатъчно, за да не я третирате допълнително с някакви химикали. Този крем не е нищо специално. Ако може да се намерите балсам за кожа, който да е специално за автомобил, примерно за седалки на автомобил, ви го препоръчвам горещо. Имал съм такъв на един от моите автомобили, балсам, с който след профилактика съм мазал седалките и стават изключително меки, миришат доста приятно и изобщо допълнително почиства и омекотява кожата. Как го нанасяме? Нанасяме с един микрофибър парцал. Не нанасяме директно върху стола, това ще го видим след малко, а нанасяме върху парцала, слагаме по-малко и забърсваме, докато попие много добре в кожата. След което просто трябва да оставим нашия стол за около, не знам, 5-10-15 минути, за да може този крем да попадне вътре в кожата, да я подхрани, и след това вече нашия стол е готов за ползване, да му се радваме и така нататък. Сега, дайте да разгънем този сладур
и да почнем да го почистваме. След като сме приключили с почистване с просмокачката, идва ред и на кърпичките. Отваряме ги, избираме си, взимаме си една кърпичка и с нея също така може да забършим и всички от тези части, които са пластмасови или от някакъв друг характер. Гледаме, забърсаме как качествено, т.е. всичко, всяка една повърхност да бъде почистена. Може да наблегнете най-много на седалката и в основата на облегалката. Също така, тук от тези вътрешните страници, защото реално там се опираме най-много и те подлежат на най-много. Хубаво бъркайте навътре, за да може да достигнете, Ето тук съм се събрал всякакви мизерийки, за да може тези мизерийки да излезнат навънка и да нямаме остатъци вътре, които да доведат до напукване на кожата. Тук отстрани също има и дълбоки така, цепки. Общо взето, чакайте да го изправим то, звяр. И се взема още една кърпичка. Тук също е много важно, около главата, защото като си лягаме назад и си търкаме тук масната главица и трябва да имаме някакви процента тук мизерии, които да изчистим. Също обръщам внимание и на гърба. Забърсваме тук, дезинфекцираме тези части и пипаме. Необходими са ви не повече от 10-15 минути. Тук даже вътре имам някакъв зверски осъм, който е влезнал тук моята жена, къде където не е много готино. Много ми харесва на този стол, че краката му са метални, т.е. няма да имам никакви проблеми с тези крака след време. След като сте сигурни, че сте минали навсякъде и сте забърсали абсолютно всичко, просто изчакайте няколко минути да може да попие това нещо от кърпичките, след което взимаме крема и допълнително вече ще умекотиме кожата, след като тя е почистена. След като вече кожата е почистена, взимаме този крем, за който ви говорих. В този случай не е някакво нещо специално, съвсем нормален крем за след баня. Така, слагате си тук малко от него на парцала, в никакъв случай по кожата, защото ще влезе прекалено много и ще си направите много работа. И след това съвсем леко така на няколко места слагате, не е необходимо да прекалявате. Номера е просто да има навсякъде, за да може да го втриете и да той да попадне върху тези елементи, които трябва да бъдат омекотени. Отново гледате да има повече на седалката и на облегалката, тъй като реално това са частите от стола, които най-най-много суркаме. Нашите телеса. Горе-долу с едно намазване се опитам да разнеса навсякъде, да не прекалявам с крема. За да може хубаво да попие абсолютно навсякъде. Не е необходимо да прекалявате, защото евентуално това ще доведе до, не да знам, всичко като е много,
знаете, не е добре. Обръщаме внимание и на задната част на стола. По същия начин, съвсем малко слагаме. Маскаме го така на 5-6 места. След което хубаво го втриваме, за да може да има навсякъде от това кремче, което да омекоти вече почистената кожа. По този начин, може би веднъж месечно, вашата кожа или по-скоро кожата на вашият стол ще бъде перфектно запазена и ще изглежда по начина, по който е излязла от магазина. Разбира се, препоръчваме, когато си купувате такива столове, те да бъдат от естествена кожа, тъй като тази кожа, знаете, е много по-здрава и подлежи на много повече профилактика, отколкото изкуствената. Изкуствената след време изсъхва, напуква се, почва да се бели и оттам нататък дали от влага, дали от нашите телесни течности като пот, но рано или късно това е един ефект, който се получава, или по-скоро дефект, който се получава при изкуствените столове с изкуствена кожа, който не е много приятен, защото дори столове да е супер здрав, от към механика, когато кожата му се напопи и се обели, тогава вече става доста тегаво и неприятно. Така че, мили мое, това са моите съвети за почистване на вашите столове. Напишете в коментарите дали са били от полза, дали сте ги направили, дали правите нещо по-различно, дали изобщо правите нещо от този сорт. Сега си падам малко монк и изтъквам нещата ми винаги да са в оптимално добро състояние. Мисля да направя такова видео с почистване, да ви покажа как се почиствам бюрото, компютъра. Просто е така, може би ще видите нещо, което ще ви помогне на вас, за да поддържате вашия сетъп чист. За мен е огромно удоволствие, все пак свърших и някаква работа, както полезна, така и приятна. Бъдете живи и здрави, ще видим следващото видео. Ако ви харесва, оставете лайк, оставете коментари, не забравяйте да се абонирате за канал, ако сте гледате всякакви неща, освен игри и такива съвети за ежедневието. Чао, чао!